Иванов и съм създател и водещ на един от най-старите подкасти в България, Свръхчовекът с Георги Ненов. Правя го вече 8 години, имам над 413 епизода, не само тук в това студио, над 12 епизода на живо и десетки събития с ученици и младежи. Започнах от една моя мечта, а тя е да помагам на другите. С помощта на мой приятел и един таблет успях да запиша първите епизоди на подкаста, което ме накара да повярвам, че има смисъл да направя такъв тип съдържание в далечната 2016 година. Полека вървях по пътя и се опитвах да следвам своя собствен начин на правене на неща, обграждах се с успешни, положителни и смели хора, от които черпех вдъхновение, знания и опит. Така полека стигнах и до това да създам свое собствено студио, да бъда канен да бъда водещ и лектор на десетки събития, а също така да не спирам да обикалям училищата в България, срещайки се с гимназисти, на които споделям моя опит и моите истории. Целите са нещо изключително важно в моя живот. Един от най-близките ми приятели дори е създател на системата, която аз самия прилагам. Тя се нарича приятел за цели. Защо е важно да имаме приятели за цели? Защото когато има някой, с когото работите над твоите цели, пред когото си отговорен за тях, то постигането им и действането по тях е много по-лесно. Имам няколко основни принципа, които следвам. Първо, трябва да съм наясно със себе си. Какво е важно за мен и защо? Познавам ли себе си е мястото, от което трябва да тръгнем, без значение какви цели имаме за напред в живота си. Второ нещо е, винаги се обграждам с хора, които ме подкрепят в нещата, които правя. Или поне хора, които имат смелостта да ми кажат, виж, това може да се направи по по-добър начин. Когато имаме качествена среда, то резултатите са следствие на натрупване на действия и не отказване по пътя, а трудности винаги има. На трето място, това, което се опитвам да правя, е да поощрявам и другите да бъдат проактивни, да действат, да са смели, да правят грешки, защото без грешки няма уроци. Без уроци няма опит, без опит няма успехи. И така, една от най-важните точки, когато се срещам с гимназисти, ученици, студенти, общо взето млади хора в България, е прекият път към успеха. Знам, че всички те искат да разберат как по-бързо мога да сбъдна мечтите си, как да постигам целите си, как да съм успешен, как да изкарвам пари и да имам нещата, които искам в живота си. Единственият пряк път към това, освен да действаме неуморно за нещата, които са важни за нас, е да се обграждаме с хора, които вървят по техния път или пък такива, които вече са постигнали тези цели. Това могат да са ментори, това могат да са хора, на които се възхищаваме, хора, които вече имат живота, който ние искаме да имаме, защото поставяйки се в тази среда, ние започваме да променяме начина си на мислене спрямо техния доказано вече има постигнат успех. Така че аз използвам много прост подход, при който си поставям цели. Първо е много важно да си дадем сметка за времевия хоризонт на целите. Едно от най-важните неща, които аз правя, е да идентифицирам една цел, която е в рамките на следващите месец до 3 месеца може да бъде постигната. След което я раздробявам на действия, които трябва в седмицата поне 1-2 пъти да свърша. Например, ако вземем тренировките и имам за цел да сваля килограми, това не е реалистична цел. Реалистична цел е да си поставим възможността да посетя залата, за да тренирам хикс пъти. Ако вземем 3-месечен период, то това биха били 90 дни, които ние разбиваме на колко? На 30 до 45 тренировки, които трябва да имаме. Тоест на всеки ден или на всеки 3 дни да имаме поне по една тренировка. Едно от важните неща за мен самия в изграждането на свръхчовека е това да знам какво не знам. И да знам, че има хора, до които мога да се допитам как да създам моя проект, как мога да го заснема, как мога да го запиша, как мога да го монтирам, как мога да разпространявам в социалните мрежи съдържанието, което създавам, как мога да го направя бизнес. Има много хора, до които можем да се допитваме, когато не знаем нещо. И това също може да бъде пряк път към нашия собствен успех. Не е нужно да разбираме от всичко, но е важно ние да имаме своя вътрешен огън, който да ни води към това, което е важно за нас и по пътя да събираме различните части от пъзела.